Но в общи линии схванахте за какво става въпрос. Един променен живот. И ако обърнахте внимание, това, което той каза, от дете е слушал за Бога и след това, когато настъпва този момент, превратен момент, когато той решава да се обърне към Бога и да иска Бог да го промени, той си спомня за жената. Евангелието от Йоан 8 глава, една жена беше хваната в прелюбодейство. Сещате ли се? И тази жена искаха да я убият с камъни. И взеха жената, всички тези разярени хора, и я заведоха при Исус Христос и казаха какво да направим с нея. И той пишеше на земята нещо. Спомняте си, предполагам, цялата история. И тогава Исус каза, който е безгрешен, нека пръв да хвърли камък върху нея. И понеже няма нито един праведен, всички сме грешни, един по един всички тези хора, които преди това я обвиняваха, искаха да я убият с камъни, се разлютили и я оставиха. И тогава Исус Христос и каза, и ти си повече не се грешавай, той ѝ прости и той я промени тази жена. И този човек си спомни, той си спомнял за тази история от Библията, която го е окуражила, която му е дала сила, която го е насърчила, и той, че Бог може да промени и него. Това, което е чел в Библията, в един момент е дошло до него, като един реален призив. И те могат да те променят. И той се обръща към Бога и неговият живот е коренно променен. Ето виждате. Не знам дали забелязахте, много набързо премина неговата предишна снимка. С операции, с всичко той е бил, се направил като една истинска жена. И след това, виждате, маха всичко и казва, аз искам да си бъда нормален мъж, защото няма друг пол, освен мъж и жена. И това е една коренна промяна на благодарение на Божието Слово на Библията. Ролята на Библията. Брати и сестри, без Слово от Библията нищо не се случва в нашия живот. Римляни 10:17 казва: вярата е от слушане, а слушането е от Христовото Слово. Тоест, не може да дойде вяра в човека, не може да се роди вяра без Христовото Слово. Без Словото от Библията, без да чуеш Библията, без да чуеш за Бога, за който разказва Библията, няма как да дойде вяра в тебе. Тази сила, която ражда вярата в човека, е Библията, Божието Слово, Христовото Слово. И ако ти и аз сме днес при Бога, то е благодарение, защото това Слово е достигнало и до нас. Ние сме чули, нали? Чули сме за Исус. За този Исус, за който разказва Библията. И така се е родила вярата в нас, ние сме повярвали и сме станали Божии деца, били сме спасени. Библията има огромна роля в нашия живот. Без Библията не може да се случи вяра, без Библията не може да се случи промяна, без Библията не може да се случи спасение, без Библията не може да се случи чудо, без Библията не може да се случи нищо. Без Божието Слово
нямаше как да бъдат създадени световете. Така ли? Как Бог създаде творението? Бог каза да бъде светлина и какво? Стана светлина. Словото Божие има огромна роля в нашия живот. И накрая искам да разкажа още едно нещо. Искам две снимки да видите на Леля Када и на сина. И двете снимки, една след друга, можеш да ги покажеш. Това са две снимки на реални хора, които вече не са помежду нас. Те отдавна са при Господа. Тези двамата, задръж за малко, Криси, тези двамата, единият е моя дядо на жена ми баща ѝ, жената, която е до него, е негова сестра. Тя се казва Леля Када. И двамата са починали вече и са при Господа, но те бяха едни от първите вярващи в Сандански, в нашата махала. Едни от първите. И къщата на дядо ми беше първата къща, в която се отвори църква в Сандански, в махалата. При Леля Када също имаше църква. Там също се събирахме. Тогава нямахме молитвен дом, сграда. Събирахме се по къщите. Но това бяха първите хора, които се предоставиха къщите за църква. Това са реални хора. И са мои близки хора, много близки хора. Но искам да ви разкажа за Леля Када. Пусни другата снимка. Това момче, което виждате, е нейния син. А това е съпругата на сина ѝ. Но аз искам да разкажа една история за нейния син и за Леля Када. Това се случва по времето на комунизма, когато вярващите бяха преследвани, тормозени, затваряни, бити. Домовете полицията идваше в домовете на вярващите и обискираше къщите им, за да може да вземе всичката християнска литература или библии, които се намират. Конфискуваше книгите и Библията, за да не четат хората. Не знам някой от вас дали знаят онези времена, но беше така. И така. По това време много рядко се намираха библии. И аз ви казах в началото, че понякога в цяла една църква имаше само една или две библии. Сега всички имаме по няколко, нали така? Там има още много Новия Завет, на испански, на български. Имаме в изобилие, имаме в телефоните, нали така? Но тогава нямаше. В България по времето на комунизма беше забранено да се печата и да се разпространява Библията. Вкарваха се от чужбина, идваха мисионери тайно през границата. По какви ли не начини вкарваха по няколко екземпляра и раздаваха тук-там. Нямаше. И тогава по това време в църквата Сандански също не всички християни са имали Библии. Жена ми имала Библия, нейната Леля Када няма Библия. Един ден Леля Када и открадва Библията. Да кажем благородно крадене, защото и тя иска да чете. Леля Када толкова много обичаше Библията. И точно тогава, когато Библията е в нея, идва милицията и обискира къщата. И всякакви книги, каквото са намерили, всичко вземат. Леля Када не е могла да види какво са взели точно. Нея така в един ъгъл се сложили да не мърда и те в цялата къща тършува.
Каквото намерили, взели, сложили в чували и си отишли. И Леля Када започнала да плаче. Да плаче с глас. Мили Господи, откраднаха, взеха ми и Библията. Сега няма откъде да чета. Какво ще правя? И когато започнала така да плаче на глас, нейният син, той тогава на 4-5 години е бил. Малък, сега е голям женен. На 4-5 години е бил, той идва при нея и казва: мамо, защо плачеш? Взеха ми Библията. Мамо, не бой се. Библията ти е тук. Как така тук? Какво се случва? Същия ден баща му беше музикант, акордеонист. И акордеона е бил върху гардероба. И той цял ден плакал и се молил на майко: дай ми акордеона. Тя не му дала акордеона. И понеже тя не му дала акордеона, той казал: така ли ти не ми даваш акордеона, аз пък ще ти взема и ще ти скрия Библията да не четеш. И той взема Библията и я пушка под гардероба. След това идва милицията да обискира. Всичко, което намерили, взели и си отишли, отдолу да погледнали където била Библията. И той казва: мамо, не дай плаче, Библията ти е тук. Реални истории, Божии чудеса, свързани с Библията. Лена ми каза, толкова много обичаше Библията. И тя се разболя от рак и почина от рак, и тази жена остави един много силен пример за християнство. Никога не каза защо ми се случва, защо става така с мен, аз бях толкова вярваща, аз толкова те обичам. Никога не каза, през цялото време, докато умре, тя славеше Бога и говореше на другите хора да вярват. И отиде си с голяма вяра. Но едно от нещата, които съм запомнил от нея, тя обичаше много Божието Слово. Библията. Толкова много, че когато милицията беше дошла, тя плака за Библията. Обичате ли вие Библията също толкова много? Държите ли толкова много на нея? Вижте сега, милицията я няма, за да идва, за да ни взима Библията, но идва дявола. Той не я краде. Сега си уморен. Може би утре сутринта, като станеш по-отпочинал, ще прочетеш. Той се будиш и казва: сега нямаш време, трябва да ходиш на работа, трябва да направиш закуска, трябва да направиш това, трябва да направиш друго. През деня ти казва: ти си много зает. До вечера. Или пък ти казва: защо не вземеш телефона с Фейсбук? Там е толкова интересно. Библията няма нищо интересно. Защо пък да не изгледаш този сериал? Дявола сега е този, който ни краде, взема Библията и ние доброволно така някак си му отстъпваме. А би трябвало да обичаме Библията. Тя трябва да бъде неразделна част от нашия християнски живот. Защото Словото Божие е живот. То е нашия духовен хляб. Ако не се храним, няма да може да живеем. Ако не се храним с Божието Слово, няма да можем да живеем. Ако не прекарваме всеки ден достатъчно време с Библията, няма да можем да израстваме във вярата. Няма да можем да побеждаваме. Няма да може нашия живот да се променя. Няма да знаем кое е правилно, кое не е правилно. Много неща ще върват накриво в нашия живот.
Ние няма да бъдем онези силни християни, които Бог иска да бъдем. Без Божието Слово ние не можем да бъдем силни християни. Библията има голяма роля в нашия християнски живот. Четете ли Библията всеки ден? И така, завършвам с още една история, последна. Дошъл пастора при една сестра в църквата и казал: можеш ли да прочетеш малко от Библията? Тя каза: ама аз преди малко четох. Казах: хубаво, ти си чела много. Вземи пак Библията и искам отново сега да прочетем нещо. Ама аз днес четох. Хубаво. Обаче след малко той казал: абе аз виждам, че ти няма да си донесеш твоята Библия. Хайде да ми почетеш от моята. И той изпадил неговата Библия. Но тя казала: не мога да чета, защото без очила не мога да чета. Той каза: добре, вземи си очилата и ела да почетеш от моята Библия, да ми почетеш. Казва: ама не знам къде са. Добре, намери ги. Тя започнала да ги търси. И в един момент казва: пасторе, ама да ти кажа, аз моите очила като че ли от 3 месеца не мога да ги намеря. Отдавна ги загубих и не мога да ги намеря. Не знам къде са. Как така от 3 месеца? От 3 месеца. Не знам къде са и не мога да ги намеря. Къде ли не търся? И тогава пастор каза: добре бе, все пак опитай си да ги намериш. И тя започнала отново да търси. И стигнала до Библията. До нейната Библия. И какво да види, когато отворила така Библията, която седяла прашна много отдавна, от 3 месеца, на един от рафтовете в библиотеката, очилата били в Библията. 3 месеца тя не била чела Библията. Тя казва на пастора: аз вчера четох. Излагал. За да не знае къде са 3 месеца очилата, то означава, че 3 месеца тя ги забравила, че са в Библията. 3 месеца не отваряла Библията. Брати и сестри, Библията всеки ден трябва да я отваряме. Всеки ден трябва да я четем. Всеки ден трябва да общуваме с нея. Знаете ли колко е тежко, ако говориш на децата, а те не искат да слушат? Колко от вас имат деца? Вдигнете се ръцете. Как се чувствате, когато говорите на децата, те не искат да слушат? Не е добре, нали? И знаете, че не е правилно, когато децата не искат да ви слушат, когато им говорите. Така и Бог ни говори чрез Библия, когато ние не искаме да слушаме Неговото Слово, да го четем. Той също не е доволен от нас. Защото не е правилно. Бог да ви благослови. Запомнете ролята на Библията в нашия живот. И сега нека да се изправим да се помолим.